При тебе. Гледай, пак при тебе, Пейбо. Много як ме Да, ще го жумно очи. Собен. Нека извинава стаята, слабо. Кажа го преба, нека извинава. Нека извинава стаята, те ми тебе бачка. Така, да ме айде бачка. Да, Пейби, пасара, Пейбо. Ей, куде бай, я се бай. Я се бай, компа. Бищо. Kaj ti je baj? Vajdi se ti pi. Si pil? Da. Jaz ne dam te. Jaz ne vajgam pari. A to? Te vajgi si, ja. Ne vajgi si. Как само ти се курчиш, вайгиш пари, Jaz se kaže ne Jaz ne vajgi. vajgam pari. Jaz kažak vajgi. Ti možemo su stare, su. I ti vajgiš, jaz vajgi. И не се. Mi ne kažak si. Ти вайгиш пиеш, jaz ne pijem. Бел ще напи. А? Ти kažak ще напи. Се напиеш. Да. Всекой ден. Всекой ден. Ако те е пеко ден. Там на грубища. Преко ден. Всекой ден. И си пил. Там на грубища ке фати. Не губиш се. Да. Ако те е бил, соди. Бъди там и да не забравиш. И да не станеш повече. Да не стану. Да не станеш. И сърви ке фати. Сърви фати. Така ги да си още по-гръб. Не оде фати да не станеш. Мене файке е такмо. А? Мене файке. Не тапайке. Не. А те ти да фати. Не знам там. А ти си кълна. А ти? Я съм кълна. Не си кълнен? Не. Аз съм кълн, гомна ям с ветъра. Не си кълнен. Да. Проклет. Не кълнен. Ядничи. Кървопийци. Един тука. Един на ректа, един тука. 300 за 300 време. Да ви пукнат мърсите. Та гроза е Нема файке. Нема Та файке. е така. Тука един. И то мен нема файке. Да то не те файке. Тебе да фата директ. Ли кръвници се, ядници. Ти си кръвичка. Ядници. Ти се за грубища, море. За грубища, а ти Да. дека си. Тя знайде. Залудницата. Яски. Звони бе в милицията, neko нощо в него си. Мене. Взема. Такви само са там. Как е друга? Нямам бате. Некой явейте. Право да го Право да вземат. носа. Да. Какви право в него? Яви. Нема фата. От вижте нема файке параграфа. Що? Ма нема файке параграфа. Нема на кой начин. Програма не уфай. Не е проблем правено. Програма не тафай. Ама не е проблем правено. Дек бия, бе. Беше убота с слепа. Пак те опусти сред на луда. Адно. 10 минути, а вземеш и да си поврати там те. Кой си? До край се плескал вода. Я. Казвате, до тебе факата. Свака доба. Кой му е? Човек от Милина. Свака доба. Я, синовил, знаеш за... Сай за обикна ми е тогава, и така е. А? Я, Що ти? ти права души му. Права. Да. Не клета. Я съм знаешъл изправим за всеко добър. На всека доба. Да. Добра доба. Ти мори. Ай, да бе, важно. Добре. Не, бе. И сега се види, бе. Туби. Сега си ти за Германия. Кой знае ще ти донес? Бане. О, Блаже. Башко. Кажи деда. Като... Ей, сега. Ти не може. Нека му да Господ здрави живот. Да. Да се сведе. Нека се Така е. сведе. И аз им помощ и он им помощ. Може да ме разбереш. Така е. И първо сакам да Дейта но се то педараш да маевам фаста да Сакам маевам. да направим на деца. Дейта но се опияте. Може да се. И аз сакам да деца направим. ти кажак върне се онма. Заспа. И аз пак не правим. Абе, Арно. Ще видиш. Дей го на що педараш? Ломе, А? И аз кажа, слушай ви. И аз ме крил да направим деца. А бришеш ли? Бришам се много да Не да. Ай, мене ме боля. Що сега да правиш? А? И няма да Мамо, не ме бришеш, родил се, мама.
Pa ne brišem Pa tada. ne, ja sam mana mu kaža. Jej, tato, da tam za njih. Za njih napravim. Mene mi treba. Ja na grobu ne nosim. Na grobu ne nosim, evo. Što praviš? U grobu ću ga nosim. Ne, jutro se ter. A što da se prav sa deriš tu piskiš prav? Što ma ta praviš? Pačke, ja se pravi. Mi? Pačke, ja sam tako. Bačko, a viditko. Ba, mom te vode. Deko. Što narviriš na baba prav? Oj, bav se pravi. Baš pičku mane gledaj, bav ti ona. Vi je deke nosim, ne. Dobro, pravo, aj, bere kad čuza. A be vodetu? Deke nosim. Koja čuzda be? Veka? Veka čuza. Kakva čuzda? Verka Da čuzda. žene iz dekale. Tek da znam še kak se pogode. После ще дишете улица? Там бе, ми том дека съм. Том челего съм аз. Това салата. Кой е лео, бабе, баба, лео ке би да мори. Кой тебе, него. Правиш, кажеш на групи. Топла е вана. За лео ке би не, за том ке би да ба. Ладна воичка. О, де ме ба, става еде. Тай на Томче, кой тай ли е на тебе? Тай на Томче, аз казах цяло време. Цяло време трябва бе. Тай на Томче. Казах, те си друго. Не знам. А я ке бе. Те досега аз. И пилто фратък се загуше. Кой? Пилто. Па, кажай се. Ей, ги И забрави. Забрави, бе. Абе, ако не го чуеме от еписки, ще баба, ако не отворше. Забрави. Отвори, бе. Отвори, не бъде. Нямам, но я купим баба цигари, купиш и сладолет. Добре. Хочу ти дай баба. Купиш баба цигара и сладолет. Дай да пробвати. Ако не, глава всяка му ским. Баска, не. Ама брат ти Танчо. Колко е бак ми тази, бе? Аз бак ми тази за мен нула. Ей, нула. Кой го е, бе? Как бе, кой го е, бе? Кой го е, бе? Не знае, бе. Баска, бе. А. Слушай,